и на места ще преброи, като са възможни грамотевите. Вятърът ще бъде от юг до запад, умерено силен, след полунощ постепенно ще се ориентира от запад. Минималните температури ще са между 13 и 18 градуса, за района Шумен около 14 градуса. Това беше по-важното от днешния ден. С това се разделя дежурният новинар Ирина Павлова. Thank you.